Здравейте! Днес ще обсъдим една тема от Библията, нещо, което е написано в посланието на Яков и е добре да се разсъждава върху това, което Библията има да каже за нашите животи и за нашата вяра. Относно това каква трябва да бъде вярата ни, как трябва да вярваме. Тя е като една карта, тя е като един път, който ни посочва. По-точно тя е като светилник на този път, който води към Господа. Всички знаем, че Исус е този път, който води към Бога. И Неговото Слово е да ни научи как да ходим по него, по този път. И нека да прочетем нещо от посланието на Яков, глава 2, стих 14 до 20. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна, и някой от вас им рече: идете се с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им даде потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще рече някой: ти имаш вяра, а пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовите вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е безплодна? И тук прочетохме тези стихове и това, което Яков казва, значи много време в историята на църквата е било повод за разноречия, за разпри даже, относно това какво е вярата, какво са делата, защото като че ли изглежда, че Яков казва, посочва, че делата са в основа на всичко, че от тях един се спасява, но това, което иска да ни каже Яков, е нещо различно. Да, делата са важни и точно за това ще говорим днес, колко важни са делата в нашата вяра, в тези, които са повярвали вече. Но това, което той се опитва да направи, не е да положи някаква друга основа, освен основата на вярата, това, че праведният чрез вяра ще живее, това, че човек се оправдава чрез вяра в името на Исус Христос, оправдава се от греховете си, намира прошка от греховете си. И това е вярата, която го спасява. Но тук Яков не се опитва да посочи някаква друга истина. Той просто показва ползата, значението, нуждата от тези дела. Защото всъщност не е само той, който говори за дела. В много други части в Библията е говорено за дела, за това, че трябва да се увещаваме, да правим добри дела. И се говори относно това, че трябва да се прави добро. Но това добро само по себе си спасява ли ни? Не, Бог ни спасява, когато разпознаем нашата нужда. Но заедно с тази вяра, която придобиваме, заедно с тази вяра, която ни спасява, която показваме също към Бога, идват и делата. Това е нещо, което не може да се раздели от вярата. Той даже казва в стих 26, че както тялото отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от дела е мъртва. Значи, това е една важна част от вярата. Делата са всъщност част, резултат от вярата. Когато идва вярата в човека, идват и делата му. И това не са дела, за да се въздигне той. Както ни казва в Ефесини, глава 2, стих 8 до 10, казва: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от сами вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. И така, Библията не си противоречи. Значи, Библията ни говори за дела и за вяра. И не чрез дела се спасяваме, да не се похвалим, да не кажем, че ние сме се спасили, но делата идват последствие от вярата. И в стих 10 в Ефесини ни казва, във 2 глава в Ефесини ни казва: защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Значи, Той е наредил отпред
да ходим в тези добри дела. Ние сме създадени за тях. И те идват заедно с вярата. Трябва да се каже също, че Яков набляга в неговото послание относно това да се помага на бедните, да се дава една ръка на бедните, да им се помогне с каквото може. Говори за лицеприятието, говори също за богатите, да не се превъздигат от богатствата си, обаче да положат вярата си в Исус, да се смиряват, и говори доста, обръща внимание на бедните. Значи той увещава вярващите да вършат дела. Той им говори за това колко важни са тези дела и дава примери с Авраам, с Раав. И Авраам в самото това дело, което е извършил, това е било по волята на Бога. Той казва, нали, че е намерил оправдание. Авраам, да, всъщност е показал вяра, но вярата му е била обвързана с тези дела. И значи тогава там намира оправдание, защото е трябвало да извърши това дело, което Бог му е бил наредил. Обаче делата не вървят отделно от вярата. Тоест, някой само с дела, които не са направени според волята на Бога, не може да се спаси. Но Яков показва тая нужда от тези дела. И също Павел казва, че сме създадени в Христа Исуса за добри дела. Значи, каква е причината един човек да не върши дела, да няма дела? Първата причина е, че този човек може би не е познал спасението, не е познал Исус. Той няма тези дела, които идват в резултат от вярата му. Защо? Защото нищо не се е преобърнало в него, той не е усетил какво е вярата и неговата вяра може да се равнява на вярата на тая вяра на бесовите. Така както говори Яков, че те също знаят, че има Бог и треперят, обаче не вървят според тая вяра. Значи, знайки, че има Бог, знайки, че съществува нещо, това не ни е от полза. От полза е когато вложим тая вяра в Него, когато предадем сърцата си на Него и му позволим Той да работи в нас. И тогава Той също създава тези дела, нали, които трябва да вършим, според които трябва да ходим. И след това ще споменем важността от тези дела. Но една от причината човек да не ходи в делата, първата причина е защото може да не е спасен, да не е познал Исус и просто не намира смисъл в тях. Първите дела, които се случиха в живота ми, които аз започнах да върша, не беше просто да помагам на хората, не беше това. Беше нещо, в което Исус ме призоваваше, и това беше да се отделя от моите нечестиви пътища, да се отделя от някои стари навици, и това също е като едно дело. Значи това е основното дело, което също човек трябва да има, когато е спасен. Да не върви повече в определени пътища, ако е крадял да не краде, ако е лъгал да не лъже, ако е правил някои неща, да спре да ги прави. И той ще разбере смисъла, защо ще ги прави тези дела. Това е едно от делата и след това идват и други. Но това е нещо основно. И може би един човек не ги върши, защото има възможност той да не е познал Исус. Защото те дела идват в последствие на познанието на Бога. Значи втората причина, според която един човек няма да има дела или ще има по-малко дела или ще набляга по-малко, е защото може би тук говорим за някои вярващи, които са по-лениви, които не обръщат голямо внимание на това. И аз мога да сложа себе си в това число, не мога да кажа, че съм винаги работлив за Бога или че винаги се отдавам толкова много. И някой път ние сме по-лениви в вярата си. Значи не отдаваме голяма важност на делата, които Бог е наредил да извършим, които Бог влага в нашите сърца. Защо казвам това? Защото в 1 Коринтияни, глава 3, стих 11 до 15 казва: защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. И ако някой гради на основата злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, всеки му работата ще стане явна каква е. Защото Господният ден ще я изяви, понеже тя чрез огън се открива. И самият огън ще изпита работата на всеки го каква е.
Той, комуто работата, която е градил, устои, ще получи награда. А той, комуто работата изгори, ще претърпи загуба. А сам той ще се избави, но тъй като през огън. И тук говорим за основата, която е Исус Христос, и говорим за хора, които са спасени, които познават вече Исус, ходят в Него, но после зависи всеки един как строи върху тая основа. И това също представя делата. Нали? Тук се говори за различни материали. Злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама. И това не е нещо материално, което представя апостола тук на нас. Това е нещо прообразно и се говори за отдадеността, която може да имаме към Бога. И това е нещо, което един вярващ ще избира дали да го прави или не. Значи той може да строи с материали, които са като сено, като слама, които съвсем лесно се разпалват, и когато идват изпитанията, огънят, това са изпитанията, когато дойдат тези изпитания, неговата работа претърпява загуба. В смисъл, тези материали лесно горят и неговата работа претърпява загуба. И какво става после? Това, което той се е трудил, което е опитвал да направи, няма да има награда за това. Той ще се спаси като през огън. Нали? Ние искаме да завършим така. Пак спасени, но като през огън. Значи, не може да се каже, добре, може би с дърво, нали? Малко по-добре, но дървото също гори. И да, тук дават други примери с злато, сребро, скъпоценни камъни. И значи един вярващ може да е по-ленив и да не отдава такава важност на това как строи, на това какви дела върши. И той ще претърпи загуба. Но тук се говори да строим с такива материали, които ще останат. И Библията ни обещава какви дела трябва да имаме и че трябва да бъдем пламенни за Бога, за да може да получим награда, нали, за тези дела. Значи, Библията много пъти ни говори също, че има награда за тези дела, които вършим в името Бог, в името на Исус. Тук много пъти може да объркаме нашите дела, това, което ние правим и това, което всъщност Бог ни възлага да правим, това е нещо различно. Но ето, също се казва в Библията да не ни дотигнува да вършим добро, защото ако се не уморяваме, своевременно ще пожънем. Значи един не трябва да се уморява. И много пъти може би един не намира смисъл, тук казва, Библията ни обещава да вършим дела. Значи това е другата причина, поради която един човек не върши дела. И все пак това ни обещава, така Яков изобличава също хората, към които е изпратил посланието, че вярата без дела е мъртва, че тая вяра трябва да произведе нещо. Че много пъти това е също показателят. И им казват почти да се засрамят, ако те нямат дела, ако те не показват такива дела, които са благоустойни, които са правилни пред Бога. И значи тези дела са признак на един растеж в живота на човека. И затова един трябва да расте в тези добри дела. Много други места в Библията ни говори за такива дела. И тук Яков всъщност не вкарва някакво разноречие. Той просто ни говори, ни обещава, защото може би не може да си скръстим ръцете и да си кажем, да, ние сме спасени, ние сме добре, но ако един наистина вярваш в пламене в Бога, нещо ще го подбуди да направи нещо за Бога, да прослави Бога. И това ще е нещо също към другите хора. И значи, това е много пъти показател. Ако един наистина ходи с Бога или е пламенен, или може би не е бодър християнин, не е буден, и това е просто един начин да се събуди един човек. Нали? Така Библията ни обещава. И също другото е, че ако видим, че няма никакво желание за дела, Библията също по такъв начин ни кара да се изпитаме вярата си. Значи колко съм близо до Бога и ако сме получили също тая вяра.
Защото, значи, всеки, който е получил вяра от Бога, всеки, който е спасен, трябва да има поне някакви основни неща, нали, принципи в живота си. Значи не са делата или принципите, които определят вярата, а вярата, която определя тези неща. Тя ги създава. Нали? Тези дела и принципи са резултат, но не може да се каже, че първо, насочвайки се към тях, ще придобием вяра. Нали? Не е точно така, но те са показател, нали, за това как е вярата ни. И беше това, което исках да споделя с вас, и последвайте този канал, ако искате да получавате още видеа относно Библията, библейски размисли, и може да пишете също в коментарите какво е вашето мнение за тези пасажи, които четохме. Благодаря ви.